Halel tu mare romnen Benel ka ispirinel Tu mare bankomatja Направо камерен tu menge Bokatar dushmani Makeren butlaj fora Ten amar aftumen Kapagaf tu marošero Vali garmina Isus Отново му върви Капера в тумен пенела Она казатели Къде сте бе мапухамо Къде сте бе биячи Само на лайфове се каните Километри далече Правят се, че ги няма Пред мен майко бе Кушен, соманген мени пена Една минута ми трябва да ви видя Аз главата Ще давам, аз заклевам се душмани Макерен бутлай фора Копкуро Капера